Сега имам друга изненада. Пак с моите голями поли, ще кажете тази откъде ги вади. Наистина много голяма, опитах се да я изглада, леле-леле. Голяма трудно срещнах, но от тази голяма пола аз смятам да направя една друга, която ще е доста модерна и интересна и ще може да се носи и на ботуши, и на обувки, и на боти. Разбира се, сега в момента като я гледате, ма хубаво е погледнете, защото наистина много интересно ще стане после. Ще има доста работа, но съм сигурна, че ще се получи. Идеята е пола, пък даже евентуално и нещо върхно може да излезе. Като използвам тази декорация, вижте каква хубава декорация. Тя е пак в съответствие с коледните празници, защото знаете, че винаги на коледните празници присъства пастирчето, присъстват овчиците. И така с нетърпение очаквам да видя какво ще мога да изобретя, тъй като още не съм го измислила напълно. Ще кажете пък много уверена, че ще стане. Ама не, трябва да стане. И изненадата отново ще бъде голяма. Минаваме от официален туалет, сега на по-ежедневен. Не, че няма да ми стане на мен тази пола, ама представете ли си колко ще съм оригинална с нея? Е, не. Ще пробваме другия вариант.